Стефано Ламбес, Мечев, Бруно Франко, той ще центрира в наказателното поле, има ли кой да играе с глава, дай тяпчика за топката, не успя да играе с нея Кевин Маи. Там да развиват атаката и си такъв случая и сега Симеон Мечев, надясно към Ивайло Найденов, успя с гърди Ивайло Найденов да си поведе топката, идва и неговото центриране за Бруно Франко. Твърде много време получи Бруно Франко да си владее топката, не го направи по най-добрия начин. Включването на Бруно Франко от ляво направи така, че да внесе смут. Даниел Генов за него само след малко, защото Антони Иванов видя непокрития Антони Иванов и той с по-слабия си десен крак направи безпомощ. Врачани излезнаха начало в срещата. Сега обаче първа възможност да околоти София, изстрел на... Не мина подаването към Кевин Маи, тъй като бе пресечено от Бран Мендос. Иначе идеята на Симеон Мечев определено си заслужаваше. След това отлична работа между Бруно Франко и Кевин Маи. Първото по време. Добро включване от Бруно Франко. Съсед Радиве Димов бе пропуснал само 6 минути през сезона за Локомотив София. Ето толкова постоянен и толкова важен футболист в група. Се борят за своето оцеляване и винаги са в Избутан, но пък в рамките на позволеното според Радослав Гидженов. Бруно Франко. Ще стреля Бруно Франко, първа за своята реакция. От почти същото. Две загуби с по 0 на 6 от Левски. И появи на терена. Всички останали опции изглеждат като по-скоро дефанзивни или като хора, които биха могли да действат в средата на терена. Стреляне на Бруно Франко, удар с глава. Сред най-високите на терена демонстрира отличен отскок и насочи топ. Ще поднови играта. Технични действия от Бруно Франко. И Камден повтори неговото подиграване, неговата грешка. Пространство пред Бруно Франко отляво, добро подаване. Повторението до тогава обаче атаката на Локомотив Пловдив продължава. Бруно Франко пресича на първо време това подаване, след това демонстрира отлична скорост, за да организира не лоша контратака. Спряне. Милошев към Мечев. Свободно пространство за Мечев. Ляво от него се включва Бруно Франко. Именно към него е топката. Центриране на Франко. Шанс! Изравняване на резултат. Още веднъж центрирането на Бруно Франко. Топката бе продължена, а след това изстреляна от Карлос Франса към врата. Топката между краката на Серкан Юсеин. Мечев за Франко. Опасно опитите си да потърси контакт с топката за втори. Днес подкрепата за Локомотив винаги е била движеща сила. Отново старозагорци напред като позиция по терена, но не и като резултат. Той ли е човека, който ще изгори с титулярна позиция, когато в игра се завърне Алън и когато... Една от двете врати. Сега отново в ъгъла атака Бруно Франко. Блокиране този път, негови опит за центриране. Отново той. Подкрепа Бруно Франко. Прекрасна техника. Го пресече. Още веднъж страхотна техника на Бруно Франко срещу Христо Попадин. Диого Тешейра от преди малко бе заучено положение. Отново пък пространство
в някои от фланговете. Красимир Милошев изстрел. Добре успя да задържи топката Даниел Ками. Центриране сега, нов изстрел с глава, този път на карта. Прави впечатление, че в първоначалните мини в това. Милошев. Подиграване, което изглежда ще достигне до Бруно Франко, който влиза опасно в подстъпите на наказателното поле, фаулиран за ЦСКА, така че от тактическа гледна точка изключително правилно, струва ми се, решение. Станоев. Подаване, след това на Милошев, Бруно Франко. С центриран и удар с глава. Не толкова назад във времето, бе основна част от армейски. Шутира. Дълго време не се намираше играч в бяло, който да изчисти топката. Нова грешка и шанс! Резултат е открит. За Антони Ангелов. Сега обаче неговата зона е брат. Последствие дали имаше игра с ръка, до този момент отговорът е не, е изстрел към вратата на... За сега това е ситуацията, но ще видим как ще се развие срещата до нейния край. Добър е този пробив на Бруно Франко. Преодоля един втори футболист. Изпреварен, когато става въпрос вече за последния момент от атаката, именно удара към вратата. Получи се рикошет в кръка на Георгия. Които все още обаче имат възможност да спечелят точката. Бруно Франко. Центриране на Бруно Франко. Топката все към вратата на Анатолий Господинов. Той обаче е много сигурен. Успя да го лови и изпрати веднага към Станислав Иванов, който може да се надиграва с Бруно Франко. Спряно обаче голината, така че още едно разочарование за състава на Арда и за Александър Тунчев. И то само в рамките на няколко минути. Интересен двубой до титуляр. Софи Радонов пък предпочетен пред Преслав Боруков. Споменах ви за трите попадения, които успя да отбележи нападателя в домакинската победа в осмина финалната фаза срещу Литекс, турнира за Купата на България. Дошла след успех с 4 на... Тези комбинации в зелено и бяло. Отново Бруно Франко и отново центриране към Димитър Митков. Той успя да играе с глава. Мечев. Свободен наляво е Бруно Франко. Именно бразилецът получи топката. Центрирането е към Карлос Франса. Той го... При тези центрирания няма човекът в наказателното поле, който да успее да завършва атаките. Сега малко по... Стив Трауре при действие от страна на бивши играч на Берое. Кристиан Колев пусна авантаж, което имат играчите на Любослав Пенев, за да задържат аванса, който имат. Знава си за тези свои действия. Нещо, което може да го спаси в случая, за да не бъде официално. Успя да направи добро центриране. Бруно Франко и той решава да центрира топката. Получи се разбъркване, удар към вратата. Сериозна битка между Брайан Перея и Даниел Ками. Спас Георгиев дойде пък от отбора на Берое Стара Загора. Казах ви, доста промени в Локомотив София. Прекрасно проведена контратака за Ботев Пловдив. Много успешно